След оставката на Борислав Михайлов през декември се смяташе, че членовете на изпълкома единодушно са избрали за него временен наследник Михаил Касабов. От търговския регистър имаха забележки по подадената документация, но след като те бяха отстранени, днес Касабов най-накрая беше вписан като временно изпълняващ длъжността президент на БФС, а името на Михайлов заличено. Изведнъж обаче на хоризонта се появи нов казус, защото Емил Костадинов, Йордан Лечков, Румян Вълков и Димитър Георгиев са внесли жалби между 18 и 22 януари, с което де-факто се отмятат от декември си становище. Според Лечков, причината е, че изпълкомът не е взел решение за назначаването на Касабов на подобна длъжност и той сам е сезирал търговския регистър да бъде вписан в него на поста. Това е самосиндикална проява без решение на изпълком, без решение на какъвто и да е орган, колективен орган. Той се решава да ги вземи тези действия. И се вървим по реда, по който колективният орган е изпълкома. Както сме ги взимали решенията, както виждате, ние ги изпълняваме, вървим крачка след крачка. Това, което направи Мишо Казалов, е самосиндикално решение. Тоест, той сам е искал да бъде вписан като изпълняваш длъжността президент. Няма никакво решение на изпълкома за това. Той да бъде вписван като президент. Няма какво. Той е нарушил изцяло правилника на футболната федерация и така. Ще носи своите последствия. Вчера кандидатът за президент на Централата Димитър Бербатов отново пред БНТ изрази опасения, че всичко се прави с цел да се опорочи задаващия се конгрес на 15 март 2024. Това, което очакваме или в същото време, което може да се случи, е най-долното нещо. Някой от изпълкома да реши да обжалва това вписване. Хората, които са гласували единодушно за неговото назначаване първия път, сега някой от тях да реши, че трябва да обжалва собственото си решение. Сега се очаква становището на съдиите от Софийски градски съд по четирите жалби.